Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За всички, които се чудят кога ще имам събитие, на което ще можем да се видим, вече имаме билети за 24 ноември, когато ще се проведе и финала на Viva.com Game On, където ще може не само да се видите с мен, ами и да участвате за страхотни награди, като PlayStation 5, Samsung Galaxy Z Fold 6, който е телефон за около 4000 лева, така че определено някой ще намаже много. Тук изключението за това записване е, че ще могат да участват само първите 250 човека с билети. Също така ще има две кутии за компютър, които ще бъдат нарисувани специално за мен и за Цецо, и още куп други награди заедно с Viva.com. Линк за билетите долу в описанието, а сега да започваме. Взех ли си маратонки за 400 лева? Да. Взех си маратонки за 400 лева. Поискачил си се малко. Гений, който ги заслужава напълно, защото е работил. Как си сипва сам обаче? Така си казваш, нали? Ще трябва да си огажа човек. Ами, тия маратонки, ако не издържат... Сигурно няколко години. Минимум 3 български правителства, което реално са 6 месеца. Аз ще и настъпах лайно. Yes, бе! Хайде! Човешко, взех ли си маратонки за... Стигнахме кулминацията. О, в пичовете, като се появи момиче. Охо, сега ще се превъзбудят. Айде. Ето го, един я филмиран. Другия не знам какво прави. Тъй, че ти често идваш тука. Като цяло много тегъл ми. Само една ска. Наската е скъла прическа. Айде, почка да се закачат. Сега ще се борят. Кой е алфа машкарият? 76! Ей, как вика! Еми да, като цяло имаме много бизнес и променяме игра. Само ще моля се дръпнат. Да. Какво ще извади този? Ползвам си до магазин, чето футбол, че... Порше като Порше да. Е, така, за... Сирен колата бе, пич. Айде, прецакаха го. Тихо. Кога не съм харчил пари за кетчуп? Бутилката струва 6-7, то дори 10 лева. И? Грехота е. Вместо това, събира малки пакетчета от заведенията за бързо хранене. О, не! Това са по 20-30 грама. Безплатно са. Но дори да струват някакви стотинки, като ги помоля, те ми дават. Обикалям пътта, събирам пакетчета и допълвам бутилката с тях. 30 пакетчета по 20 грама са си 600 грама кетчуп. Никога не съм харчил пари за... И така той си спестява. Пах ти скрън за та брат. Григофрена Марио, който мечтае да стане свър. Хората, които гледат лайф реакциите ми на Big Brother, ще знаят за какво става дума. За господин Марио, светецът. Да чуем News 24 какво ще кажат за него. Разбрахме, че е олигофрен. Така, да чуем. Свещеник показа истинското си лице в къщата на Биг Брадър. Уж на божният Марио се напи като бездомно куче и започна да благохулства. Татуираният идиот започна да задява жените, пие като смок и пуши цигара от цигара. Иначе е много набожен, ама иначе е тотално дъно. Много добър пример какво представлява българската православна църква в наши дни. Фалш и консуматорство. Напълно разбирам травмата му, но това не оправдава неадекватното му поведение. Особено когато иска да става свещеник. Това, което каза, е благохулство. Изложи се пича, много се изложи. Пише зрител, а друг допълва. Кефи ме как моралните и духовните уж хора си показват истинските лица след няколко чашки. Та нищо духовно не остава. Анджела и подобните, че и веси, може да са всякакви за вашите представи, но поне не се правят на светци и са се приели каквито са. Нали? News 24, my favorite. Нали? Просто тия пичове качват най-бруталните такива видеа. Прахти ли си вече? Ако не сте, дода след малко. За мен една вода, не съм гладна. Сигурна ли си? Да, сигурна съм. Няма да едеш от моите. Да, не сигурна съм. Демек, и сега, ако се поръчвам картофи, няма да едеш от тя. Да, няма да ям. Нито едно. Не вярвам. Здравейте, Киров съм, адвокат и... Отари.
който съм... Ооо, каква добра реклама! Съгласявате, че няма да докосвате храната на клиента ми. Няма да съгласи. Чакай. Извинете, ще може да оправи сметката. Ще може. А! Избрах, дори тя си ги взе! What? Какво нахалство само? Дани, колко е 5 минус 3? Не знам. Как така не знаеш? 5 минус 3. Значи аз ако още ти дам не е 5 стигна до там. И ти взема 3 от тях, на тебе какво ще остане? Проблеми с доверието. Тате, имам чувството, че домашните са измислени, за да скарат родителите с децата си. Дани, как гледаш отчудено? Баща му май се отказа да му помага за домашното. Я! Суджука яде суджуци. Какво правиш, бе? Тренира момчето. Ти не яде тези суджуци, бе. Нали видохме да тренираме? Ще яде штален бар. Мали, той ще се гръмне, миличкия. Аз имам чувството, че паметът му е старал баща. Давай. Айде, сега ще му дадат нещо. Малко рекламата. Сега ще надъха. И... Давай. Това беше излишно. Не гледайте тука. Не гледайте там. А, така. Трябва да почне да тренира. Как първоначално? Гледайте къде си го слагаше. Мали. Въй, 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 въй. Може да се оправи това момче, ама... Трябва да спре наистина да яде вредни храни. Иванчо, представи си, че ти дам 200 лева. От тях даваш 50 на Марийка, 50 на Петя и 50 на Елена. Какво ще се получи? Оргия. Иванчо, представи си, че ти дам 200 лева. Не, това ми хареса. Ете, приятели, му здрасти, краси! Чери са умети, отиде някъде на кръчма, справя. Отиде и аз качи си мисля, че залегна да спа, сега ще покажа как съм се подготвил. Гледайте костака и мезета, а? Качи съм готвач. Мезета, салатка, съм спретнал. Пиването и специални работи. Ракийка, нали? Така ще са плекна, че не можеш да дигна 2 дни от крилата. Здравейте, приятели, булката му остави. Аз имам чувство, че Краси няма нито един клип, който не е свързан с алкохол. Ще си правя кола с кисели краставици. Дуа Липа, певицата Дуа Липа си пие колата така. Щом тя я пие така, аз ще го пробвам. Дет. Това ми звучи ужасно гадно. Слагаме си малко сок от киселите краставици. Добре, браво. Пичете парченца, защото Поля. Това излежа отвратително. И последна стъпка, кола Zero, излежа ужасно. Значи, току-що закусих. Време е за тейст тест. Оф, то мирише ужасно. Е, не, оставай да не мирише ужасно. Ама си го пие. Хора, това е хубаво. Това е хубаво. Да, бе, да. Не би го пробвал аз, не знам. Ако някой иска да го пробва, може да ми напише в коментарите дали наистина е хубаво. Кажи ми четирите посоки на света. Гори, долу, ляво, дясно. На света. Перфектно. Тук е чужбина. Говори ти за изток, запад, север и юг. Какво е това? Те си не ги познавам. Нали? Кажи ми четирите посоки на света. Какво е това? Някаква централа. А, на 112. Ми не я бив в сърцето. What? Ева, Мико. Те са се побъркали. Да. Ти ми 3 хиляда, че съм закъсал. Това наистина една истинска баба би го направила. Той ще помира. Ево. Да. Алкане. Въй, изплашиха кученцето. 112, какво ти е бе, Мишмурок? Ами, не напиши, нами уволнен си. Няма окей, да видиш ли, че съм на телефона. Мисля, че кървя. Спри да мислиш. 112, слушаме ви. Така, я се мирам. Ами, не дай. Не. Верно, мерси. 112. Изчакайте, ще ви прехвърля на колегата. Опа! Гине, коя зодия сте? Оп! Така ли? Умираш! Виталакте ви зареждане изтекал миналия петък. Нещо съм се заплеснал. След малко ще се видим. Акте ви зараждане, вика! Погребаха го. Какво е яло това куче, бе? Леле, майко! Как ги изкарва и продължава да падат!
Въй, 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 въй! Добре, свършиха май. На Лера ти му се ражда дете. Да видим. Ало, станах баща, бе? Аре, да, е, верно ли? Да, бе. Добре, аре, продавай го и да ходим на казино. Какво? Какво? Ето го, ама не мога говори глупост. Не, няма. Аха, и сега ще почне веднага. Е, не мислих, че е възможно, ама си по-грозен от баща ти, бе. Абе, не, бе, брат. Що е, бе, дискотека? Брат, не мога да се малко, трябва да слагам малкия ляга. Е, не взимай го с нас, бе, ще го учим от малко да ходи по жени, бе. Ето, дръж го. Отиваш, бе? Отивам на магазина, брат. Е, аз какво да го правя? Да, знам, бе, изпей му някоя детска песничка, ай, чао. Тя че по... Детска песничка. Мазна! Нали? Ей, шматки, от Димов ще си взимате за... Маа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 a Миричкото бебе. Когато голямото дете е болно. Оправи се! Стави веднага! Няма да спиш. Не ме интересува. Нещо не ти вярвам. Хайде, 5 минути. Давай. И сега малкото. Лекичко. О! Малкия кашля. Никакво училище. Масажи и всичко, о, инклюзив. Разбира се. Ако чула на Слънчев брак е качила стори по бански и написала целуната от слънцето. От слънцето не знам дали е целуната, ама е целуната от Пешо, Гошо, Тошо и Иван, дето баща му се скъсва по цял ден да работи, пратил го там са... с S-класа на море, дал му джобни парички да черпи тая малката. Нали? И тя била целуната от слънцето. Чакай малко, бе, какво слънцето е целува, е балха отровна от трепана. Сигурно дали си. Майка и баща и дали 28 лева за билет да иди до Слънчев брак. Тя накрая тръгнала да се прибира с S-класа, снимала вътре, написала, ако можехте да видите живота през моите очи, щяхте да разберете как изглежда рая. Абе, моето момиче, моля се, успокой се, че е следва 15 септември и пак ще отделяш от парите за баничките тук да мога да идиш до година пак с автобусчето. Вой, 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 как им сипа. Чуана... Оф, отново на училище. Няма, батко! Още една година да издържам при те, льохмани. Няма да стане. Аз няма да влизам тази година. Тук ще седа до края на годината. Не, дейте да влизам, пред... там е опасно. Ще ви научат на грешни работи, не влизайте. От школа, ново отсъствие. Опа! О, телефона ми звъни. Ехай, майка ми. Е, са си ба майката. Ало! Защо имаш отсъствие? Не искам да влизам, майко! Страх ме! Вътре има чудовища! Миричкия! Всяка гледа Stranger Things, но го ме е страх! Здравей! Ти ли си Славчо? О! Да, аз съм новата ви класна! Новата класна? Ой, шокар! Накъв влизаме, айде! Път на дамите! Добавен си! Въй, въй, въй! Тя пак как точно при него отиде? Какво е това, бъ? What? О, не! Ама наистина, какво е това Б? За първи път виждам Б на кола. Я да видим в коментарите. Б е предавка на електрическа хибридна кола. В този режим въртенето на двигателя при спиране зарежда батерията, използвайки инерцията. Колата намаля много по-рязко. Пак заповядайте. Благодаря, братле. Оф, виждаш, брат, си навън с момиче. Ле, сега ще има излагане. Марто ме среща. А, така. Е, сега ще учим да го видим. Охо, Марти. Малко да кринжне. Това ли е ростумче от стримта, бе? А, чакай, не. Та има по-големи от другата. Та е по-надарена, извиняй. Знаеш ли песничката за лека нож, която съм измислила на Марти? Момиченцето. Не. Я? Е, сега ще я изпоя. Аз съм прадло, идвам от Дупница. Да ви кажа, нещо против Дупница ли бе? Дечица, what the fuck? Че мирише вече вън. Пръцкайте на сън, пръцкайте на сън. Съвършно си. Кринч! Милият ми град, как влезе в употреба за това нещо?
Опа! Засякоха се! Да! Сега запали си я първо. Да. Чусна, първо. Той верно гучи да кара. Дай си, отпусни леко съединителя и малко газ. Дай. Лекичко. Дай, отпускай съединителя, леко газ. Браво. Тръгна браво. Без да му угасне. Дай. Що направя? Някой ден. Между другото е такова нещо, предпоследният път, когато ходих в София, се случи и нито една от двете страни не отстъпваше. Не знам колко време седяха, обаче за тях всички почнаха да свирят и да псуват. Лекси Форд, наш клас се черпи за Форда, викам кога два пъти, като го купиш, като го проведеш. Съсипаха ме от вицове. Защото това с по-голям преден прозорец, викам, каже, кай, да видят къв тапак си го е купил. Защо задния прозорец има повече нагреватели? Що, като буташ зимата да не ти студел на ръце? Форд запалил зимата, фокус. Бате, съсипали се, не знам, на изуст всички вицове за Форд, разбираш? Милия човек! Откъде си взимаш части за Форда, караш зад друг Форд. Това поне е икономично. Не лъжете си жените, окадар. Че ще ходя на нощен риболов. И къде отиде? Да се напия! На всичко бях готов. Да! Пихме се в гаража! Казах си, там ще се размажа. Натихме се като пресета! Добре, дали? Имаше и всякакви мезета! Оу. Полеко! Жена ми намери! Два камъка, главата ми оцели! Прибрах се с линейка! Легнах си с глава, куха като лейка! Така завърши моята разливация! След два дена се събудих в реанимация! Затова не лъжете си жените! Едва ме оцеляло! Защото ще ви спукате главите! О, кадар! Внимавайте много! Поемата е 6, само искам да ме запознай с твоята жена да я почерпя. Трябвало и с чук да те удари в главата. Главата, моето момче, отишъл си на усрещния бряг вече и как ще работим тук на този обект не знам. Тук вече много ме засегна, май ще взема да ти посегна. Айде, контра действия. Няма да пие повече, ми се струва. Знах с едно много свясно момиче. О, тук нещо има, това не е наред. Що ти лапат топките? Ще си замълча. Леоче, но 8 в кварталния магазин. Дай сега ти ни за папка и мавка, мяу, мяу. Дай така, дай. Дай. Ще му дадат. Една бутилчица, газификация малко, е. Газификация. Балончета, ало. Уаат. Ма знаеш какви бутилки с балони ще ти дадат? Мале! Извърши си газа, келеш. Леоче. Това не го очаквах определено. Скандален финал. Баба ми са още някакви находки, оле-ле. Толкова познато. Ма какво е това? Стойка за телефон. Това стойка за лаптоп ли е? За модерна е? Работа! Ма това на какво трябва да прилича? Чанта! Да си го носиш като чантичка ли? Да ти го подаря за рождения ден. Е, да. Той беше преди половин година. Ти си правил тия записи и снимки. Да взела го от някоя агенция като подарък. Що за едно левче не може да си подпреш свестно телефона? На примоция! Радвам се да ви съобщя, че днес замених моето BMW M4 Competition за тази Tesla Model Y. Безобразие! По-добре било е просто кошмар. Нали така? Бързо, тичай! Е, баси, кошмар. Добре, че беше сам съм. Добре. Тук е BMW-то. Миличкото то. Един приятелката ми вика, абе човек, слушам някакви странни звуци от стаята на децата. Влизам и ги гледам седнали на земята и викат вещици и правят някакви заклинания. И ти влизаш. Но се сплаших това дали нали, е нормално. И аз викам, аз по-бих се притеснила от това, че ти се появил точно в този момент. Нали? Един приятелката ми вика... Милите дечица. Мамо? Имам си ново гадже. Мамо, аз съм бременна от него. А, много не пука. А, добре да е. What? Мамо, той се казва Мартин. Охо. Моля те, не, ще си гледам назад. Защо? Нещо против Мартин имат. Изпратено на 5149 човека с името Мартин.
Важно да се чувства чувствата, както се чувства чувствата на чувствата. Окей, аз мислих, че Вик има усещания, обаче той човек много си чувства чувствата и ги чувства, много силно ги чувства. What? Той пич на какво спира, бе? Вей! Кока-кола, пепси-кола. Сега ще стане, но ще гръмне, нали? Майко, направо фонтан направи. Кока-кола. Аз нямам проблем с нервите, пак аз. За един цип. А, братче! И аз съм същия. Айде! О, колко сладко. Ай, му бъркна пустата да си вземе шоколадчето. Как сте с английски език? Ама английското. Позитив. Какво? Пича, немски или английски чете? What the fuck, брат? Как да реша проблема? Моята приятелка смята, че спя, когато гледаме филм, просто от седя и така. И не мърдам. Как да обясня, че така се концентрирам, за да мога да чуя по-добре филма и да си представя сам персонажите вместо... Нали? Имам проблем. Марике, ела да си играем на ресторантьорство. Как се играе? Аз ще ти го сервирам, а ти ще го гълташ. Марике, ела да си играем на ресторантьорство. Днес много такива шегички. Това във Флорида. At 2 a.m. the water might start going down. But in the meantime, it's going up. The foundation of the house, like all this water is bubbling underneath the foundation. So that... Мале, колкото и неща да има в Америка, природните бедствия там са едно от нещата, които много ме спират. Да отида дори на почивка нещо, не знам. Ако следите какво се случва в момента там, просто е страшно. Пак някъде във Флорида, най-вероятно. Пича има алигатор в стаята си. Защо не? Тем! А то дори си е изписало, че е във Флорида. Леонардо да Винчи след една седмица на Балканите. Да. Трябва да изкарва пари от две места, няма как. Тук трудно се оцелява. Ами хората, тук ще приключваме с нещо видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още реакции на TikTok, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.